Това е нашия главен герой в днешната рецепта. Ще си направим изключително лимонов десерт. Уникален за хора, които обичат лимони. Естествено, първото нещо, което трябва да направим е да си включим фурната, защото част от десерта ще се пече. Загряваме фурната на 170 градуса. Следващото, което трябва да направим като стъпка е да си подготвим формичката. 20 см в диаметър, слагаме хартия за печене и продължаваме натам. Обръщам внимание от коя страна я слагам. Така по-лесно ще извадим после от формата. Следващата стъпка е да си смелим бисквитките, да разтопим маслото и да си направим основата за нашия десерт. Използваме твърди бисквити, всички знаем кои са, няма да ги казваме. В този случай съотношението е 2 към 1 бисквити към масло. Ако използвате по-меки чайни бисквити, тогава трябва да намалите една идея маслото, за да ви се получи хубава основа, която да е вкусна и приятна за хапване. Сега мелим и правим основата. Сместа ни трябва да изглежда като мокър пясък. Това е правилната консистенция. Сега отива във формата. Тук е много важно да притиснем много добре, защото следващия слой, който ще слагаме, е течен и не трябва да пропускаме нищо да изтече надолу. Заради това, даже сега за целта, ще си помогнем с една лъжица, с която много хубаво ще трамбоваме. Готовата ни основа отива в хладилника. Важно е маслото да стегне, за да може да се получи един хубав твърд слой и да не пропуска течните съставки да слизат надолу. А това е важно, защото трябва нашата загрята фурна да успее да стегне лимоновия крем, който е много течен, преди да е слязъл в основата. Разбъркваме яйцата и захарта, като не е нужно да ги разбиваме с силата на миксер. Няма да им вкарваме въздух, просто трябва да стане хубава еднородна смес. Добавяме си фреш от лимон. Важно е да си използваме истински фреш. И най-накрая брашното. Много бързичко след разбъркване монтираме във формичката и влиза на топло.
Така, както забелязахте, потръсках го нарочно, за да видите как изглежда, че крема е стегнал. Много е важно да не изпуснем момента и отгоре крема да покафенее. Трябва стриктно да го следим и когато крема вече е стегнал, да го извадим от фурната. В противен случай получаваме кафевия загар, промяна във вкуса и нетърсения резултат. Аз съм го пекла 17 минути на 170 градуса, като моята фурна е без вентилатор. Ако печете с вентилатор, съответно намаляте 10 градуса от температурата и печете на 160 градуса. Просто трябва да го следите. Лимоновото ни десертче вече е добре охладено за минимум 2 часа. Трябва наистина много добре да е охладено. Сега го вадим от формичката и ще го завършим с един хубав бял крем, за да балансираме вкуса. Въобще да не ви притеснява, че така се е напукал и се е нацепил. Даже още по-добре, защото там ще влезе още кремче. В купата на миксера сме си приготвили 180 грама крема сирене с 100 грама пудра захар и отиваме да го избиеме на пухкав крем. Сега си го оформяме малко неглиже. Просто да има навсякъде от кремчето. Сега ще завършим с малко настъргана лимонова фора. Вече е готов нашия лимонов десерт. След второто кремче охлаждаме в хладилника минимум за 1 час и може да нарежем и да си хапнем с удоволствие.